Първото нещо, което почувствах, беше шок, а трябваше да се върна на работа. Работех в лабораторията, но умът ми не беше там. Как щях да се справя с това? В момента, в който разбереш диагнозата, мозъкът ти просто блокира. Мислех за химиотерапията. Не исках химиотерапия. Ще ме поболее, няма да мога да работя, трябва да работя. Всичко просто се разпадаше. Често пъти лекарите те питат дали искаш или не химиотерапия. Очакват ти да вземеш решението. Аз не съм завършила медицина. Не искам това решение да е мое. Искам да ми направят тест, който да ми покаже дали ми е нужна или не химиотерапия. Така и стана с MamaPrint. Аз разбрах, че химиотерапията може да бъде полезна. В много отношения има лоша репутация, защото е токсична. Обаче може и да помага на хората. Така че аз я приех добре, защото знаех, че ще ми помогне. Проучих толкова различни мнения и всички лекари бяха в двете крайности. Някои бяха категорични, че ми трябва химиотерапия, други, че не трябва. Най-хубавото беше, че ми казаха за теста MamaPrint и че дава точен резултат. Висок риск или нисък риск. Оказах се с висок риск, но имах увереност, че предприемам химиотерапия, защото наистина се нуждая от нея, а не без яснота за нейната необходимост. Когато получих резултатите от MamaPrint теста си, сглобих пъзела в главата си. Науката беше мой съюзник. Това е моята лична биология, моят специфичен тумор и това е начинът да се лекува. След две седмици лекарят ми се обади и каза: «Имам новини за теб». Бях притеснена, а той каза: «Нямаш нужда от химиотерапия». Тестът ти показва нисък риск и каза: «Няма да правим химиотерапия». Бях замаяна, същото усещане като след раждане. Беше като дар, защото това означаваше, че мога да продължа живота си. Като си мисля за MamaPrint, осъзнавам, че най-голямото нещо, което ми даде, беше спокойствие. Така че след като приключа с лечението, операцията, облъчването и системното лечение, аз ще бъда спокойна. А това е безценно нещо, което молекулярното изследване може да ти даде. Дъщеря ми ме попита, беше на 9 тогава: «Мамо, ти ще умреш ли?» И аз си казах: «Не». Не, докторът ми каза, че ще се погрижи за мен и аз ще се оправя. Наистина съм късметлийка, че направих този тест.